Всичките проблеми са нашарени, всичките неща по нас са попарени. Проблемите свързват с нас и вече имената значат те проблеми с този наш глас. Гласа ето си на кашето свърши всичко, просто си намина. Искам да ти кажа, че нещата са такива, каквито Господ ни докаже. Единственото, което може да направим тези ситуации, да излезем без глава надолу. Искам аз да гледам все нагоре, както дигната глава, рамене широките са, всичко е наред. Вървим по тъмен прашен път, всичко е наред, просто ей така. Искам да ти кажа, че нещата са такива, каквито просто ти ги покажа. Нещата са такива, каквито аз ти ги покажа. Колкото и да усилваш баса, ще не чуваш моето лице. Ще виждаш мен, ще виждаш само мен. Нещата се промениха, откакто станахме големи. Толкова си мислехме, че сме проблемни, а оказа се, че сме хлебалките на обществото. От трепалките те ходят линиите, правят после нас, обвиняват, че ние сме техните лошите, техните проблеми. Ние сме просто деца, свикнали да изразяват мисълта. Словото за тях е ловото и всичкото е наред. Толкова ще се поставям през този век, ще се опитвам да направя това, което никой не му достраша. Искам да съм себе си, да доказвам как се правят неща. И въздуха не стига за, не мога да изкажа всичко на един път. Просто ей така ще го покажа. Няма смисъл да се повтарям, защото ще ги запарям. И всичките проблеми ще се изнесат от уловото. Очите са червени, всичките неща са просто те проблемни. Естествено от замък сам не обичам да създавам неща. Аз съм просто нетипични, те са толкова епични. Бих да удряме между главата и всичкото е наред, защото чувстваме, че съм дразен в този век. Обичам да съм просто човек, не искам да правя глупости за този век. Искам да докажа, че нещата са каквито ги покажа. Няма тук смисъл да ви лъжа, бажа. Не обичам аз да мажа мет Доган, няма да го посветя. Тези рими, това са свян и моите приятели с гръб са винаги към мен. Няма да ме оставят и те в този ден. И Стефчо, ти си моето брате, Мънчо, ти също, Нани, ти си моето хлапе. Ви сте моите приятели, няма да ви оставя. И Денис, няма да го аз забравя. Нищо, че си далеч, ти си отново с мене. Каквото и да станеш мекър, аз съм също с тебе. Нещата са такива, каквито си ги направиме. Толкова се свяна манен, бе. Не обичам да се мажа на хората, не обичам да съм достоен за вас. Сещате се по-добре сам срещу всички never give up, братле. Толкова неща промениха вече. Не обичам да ме слушат хората. Изкарвам го без да ми трябва ролята. Не искам бит, стига ми само да докажа какво мога да направя.